Pete mi Firenza. Едно пиринско. Да, ако може. Може една цигара също. Не знам какво да направя. Това, което ти искаш, което ти дойде, какво значение има? Вече всеки ден влезеш така в часа. Всеки ден е толкова едно и също, че някакси нереално ми се струва. Някакъв филм. Не може така. Не знам. Имаш йога. Не знам дали ще мога, Нора. Винаги аз правя първите крачки и винаги всичко се прецаква. Това го правиш за последен път. И не може да е за последен път. Ако той ми откаже, нали знаеш, че... Ако ти откаже, значи пълния кретента пак. Знам, че някаква вълнуващо, ама... Защо да е кретен? Може да си притесни. Кретен е. А може би е прекалено готин. Не е вярно. Видите малко. Правиш го, по каквото стане. Не знам. Според мен, всъщност, като човек, той не заслужава точно това, защото е тапак, но... Защо да е тапак? Просто, както казва майка ти, че му се сложа. Виж, не е тапак, не се изразих правилно. Готи не знаеш, че го харесвам. Обаче, може би не е толкова годин, колкото си ти в момента. Ще стане ти глупост. Ами, така е. Но не е лошо да го направиш, де. Харесва ли ти кожата ми? Може да те цънка, може. Сега? Точно сега. Коя буза? Дясната. Сигурно искаш да И да си искам да го цънкаш, да. Не сме си угорили. Еми дай сега дано те огрете. Имаш ли молитва? Не, сигурно се да го питам. Също ако имаш молитва, трябва да е лошо. Молим за очи. За очи. Нещо за ресторант, че мучиш, че Да. ще го убият с... Скъде точно ще ходиш? Аз съм до тебе, знаеш. Дори не стане най-голямата претърпение. Ти въобще мислиш за това, което се случва, защото... Всъщност въобще не чувстваш какво ще се случи. Не мога да го чувствам някаква еуфория. Обаче всъщност въобще не можеш да си представиш какво Не. ще се случи. Точно това чувствам и аз. Чувствам, че ще е хубаво обаче. Наистина.
Какво стана? Спокойно, човек. Кажи. Добре, живота е толкова кратък. Ами иска да ти кажа, че всъщност много те харесвам и това е, което иска да ти кажа, че не си да забравих постоянното. Добре, не си спомням, какво ще ти кажа. Това е. Смело. Добре, не си слушай. Добре. Добре. Ура! Минам сега. Добре. Спокойно, Лоре. Спокойно. Виж, Злати да се конокръвна. Как да пина вече? Ти ще престанеш да... Това е най-яко нещо с него. Нищо, че той е дечко. Знаеш ли какво ще стане? Цяла следващата година ще ме си даде мен спеси домата. Смешно е. Не, красиво е. Красиво е.